А бензиностанция в украинската столица Киев заприлича на своеобразен градски плаж заради уникална промоция, а тя е, че всеки зарежда гориво напълно безплатно, ако се съблече по бельо. Времето в Киев е необичайно топло за сезона, с температури до 20 градуса. Ето защо закачливата промоция среща одобрението на клиентите на бензиностанцията, които също толкова необяснимо са предимно жени. И те без никакво колебание хвърлят дрехите и грабват шлауха. И това очевидно им доставя удоволствие. Попаднах на тази промоция и предложих на съпруга ми да се възползваме от нея. И докато някои се забавляват, то други гледат на цялата работа от чисто практична гледна точка. Ето защо и някои мъже се осмелиха да прибегнат до тази щуротия и се възползваха, вземайки назаем бельо от жените и приятелките си. Предизвиква положителни емоции. Вече не е лято, идва края на плажния сезон, но все още можеш да видиш млади жени по Бански. Въпреки спада на глобалните цени на петрола, Украйна се сблъсква с растяща инфлация, най-високата от 1996 година насам. Украинската икономика се срина с 6,8% през 2014 година поради политическите сътресения и неспиращия конфликт с Русия, отбелязва Reuters. И припомня, че продължаващите повече от година сражения с проруските сепаратисти в източна Украйна са взели вече над 6000 жертви и са стрували на страната около 20% от индустриалните й активи. Догоре, моля.